Атанасий Ручевец брат его работающий после 2 года. Шенцерский Ручевец после 2 года потраки носи дресвенно работнички предгонова работнички на западной трезновой после 15 года Ручев има града на забавно за новый пазар равновреда бродер. Явор Мадис от Зарбия Бада Миорис от Грузия. Жедлос от Казанзан от Лонгалаты, от Румъния Здрински от Мозар от Босна и Херцеговина. 2014-2015 има назована за нова база, има два назова нова гола, но Зензино Жудино заради Гърдона. 15-2016 нови база, има 21 за два гола, но Зензино Жудино заради Гърдона. 2018 за нова база. 16 гола, 4 гола, 0 Зензино Жуди Гърдон. 0 Зензино Гърдон, 2017 ОБД. 20 гола, 0 Зензино Жуди, 0 Зензино Гърдон. 2018 напред 2 гола, 0 Жуди, 0 Зензино Гърдон, 0 Жуди Гърдон. 0 Зензино Гърдон, 2019-2020 Продер 2017 2 гола, 0 Зензино, 2 Жуди Гърдона, 0 Зензино Гърдона. 2021 работнички има 11 наздава, 3 гола, 0 Зензино, 4 Жуди, 0 Зензино Гърдона. 2022 гола наздава, 10 гола, 0 Зензино, Жуди, 0 Зензино Гърдона. 2023 Зензино има 13 наздава, 6 гола, 0 Зензино, Жуди Гърдон, 0 Зензино Гърдона. 2023 4 отла за 6 запади, 4 отзема, 5 наздава, 1 гол, 0 Зензино, 0 Жуди, 0 Зензино Гърдона. 4 наздава, 0 Зензино, Жуди, 0 Зензино Гърдона. 24 работнички има 2 наздава, 1 гол, 0 Зензино, Жуди, 0 Зензино Гърдона. Замраза Супергап Белорусия има назад 0 гол, 0 Зензино, Жуди, 0 Зензино Гърдона. 2018 и една за 3 гола, 0 Зензино, Жуди, 0 Зензино Гърдона. 2018 има назад 0 гола, 0 Зензино, Жуди, 0 Зензино Гърдона. 2020 Сърбен Гап назад 2 гола, 0 Зензино, Жуди, 0 Зензино Гърдона. 2022 Мазаран Гап една за 3 Жуди, 3 гола, 0 Зензино, Жуди, 0 Зензино Гърдона. След 2024 Румъниен Гап има 13 за 2 гола, 0 Зензино, Жуди, 0 Зензино Гърдона. 4 конференция лига 1 за 1 гол, 0 Зензино, Жуди, 0 Зензино Гърдона. Сега за нови пазар Данзо Бета. 18 от Бета безплатно напред от Бета напред безплатно Продер безплатно Явор от 2022 от Явор безплатно работнички 23 Божи безплатно Венежен Драген 24 Драген Белотовес 24 от Лотес безплатно в Зрински Мостар 2025 от Зрински Мостар безплатно в работнички поздрав.